And DXN did a research on spirulina. В DXN правихме проучване на спирулина. So in Pakistan, в Пакистан, there were a group of children, they were malnourished. Имаше група деца, които страдаха от недохранване. So they developed night blindness. И получават кокошна слепота в резултат на това. Well, in medical science, the doctors say their lack of vitamin A. В медицинската наука това се обяснява с недостиг на витамин А. But they were given a lot of vitamin A's. Но тези деца, когато се даде витамин А, there's no improvement. Те не се подобряват. When we give them DSN spirulina, но когато им дадем спирулина на after a few months, само след няколко месеца, most of them recovered from night blindness. Повечето от тях се възстановяват от проблема кокошна слепота. So night blindness is caused by malnutrition. И така кокошната слепота е следствие от недохранване. It's not only vitamin A. Но не само с недостиг на витамина. Spirulina contains all the wide spectrum of nutrients for children. Спирулина съдържа целия спектър от хранителни вещества, необходими за децата. And it contains very high beta carotene. И много високо ниво бета каротин. And beta carotene goes to the body. Бета каротина, когато навлезе в тялото, and your body convert beta carotene into vitamin A. То преработва бета каротина и го превръща в витамин А. And your body can absorb vitamin A better. И тогава организма по-добре възприема и усвоява витамина. That's why our spirulina won the best awards in Pakistan. Точно по тази причина нашия продукт с спирулина спечели наградата в Пакистан. DXN ви дава една пълна гама от продукти. RG, GL, spirulina, Borenzi, which is noni juice, noni juice, and Cordipine, and of course this coffee. И разбира се кафе. And this range of product give you all the 4 pillars of wealth. И тези продукти всъщност представляват 4-те основни стълба на нашата гама от продукти. Before I talk about the 4 pillars, you need to understand what is immune system. Но преди това, нека отново да се върнем на имунната система. Our blood, we have red blood and white blood. В кръвта се състои от червени и от бели кръвни тълца. And you see white blood cells is the immune cell. Белите кръвни тълца са имунните клетки. They have to fight infection, bacteria. Те се борят с инфекциите, с бактериите. And of course you have B cells that produce the antibodies for you. Разбира се, имаме и Б клетки, които произвеждат антителата. And don't forget your body also have macrophages, which are the garbage men in your body. Също така имаме и клетки, които се наричат макрофаги, които представляват нещо като буклукчиите на тялото. It can remove bacteria. Те отстраняват бактериите. And it can remove dead cells in the body. Те отстраняват мъртвите клетки от тялото. So that's why you should appreciate why if you live in a polluted city. И това е нещо много съществено, ако живеем в град, който е силно замърсен. How come your lungs is not clogged with dust? Как така можем да постигнем едни бели дробове, които не са задръстени от прах? It's because the macrophages remove all this for you. Именно макрофагите пречистват белите дробове. And remember your red blood cells in the body. Също така пък червените кръвни тълца. It has lifespan. It has 120 days. Техният живот е 138 дни. So once it's aged, you have to remove it. И когато червеното кръвно тълце достигне своята пределна възраст, то трябва да бъде отстранено. Otherwise, all these aged cells can clog in a surface. В противен случай ще се получат съсирици. So this is important. This is called NK cells. Това са така НК клетки, естествените убийци. And this is cancer. А това е туморната клетка. Now, when you have a strong immune system, когато вашата имунна система е силна, your natural killer cells, they are very powerful. Вашите НК клетки са много силни. They are in large number. Те са в голям брой. They are aggressive.
и те са агресивни. When they detect the cancer, they destroy it and turn into fiber. И когато видят ракова клетка, веднага я нападат и я унищожават. However, if your blood is sticky in this condition, Но ако вашата кръв е по-сгъстена и стига до това състояние, it can affect your immune system. това може да доведе до нарушаване на имунитет. Your immune system become less sensitive. Имунната система не е така чувствителна. So the best product for balancing the pH, затова най-добрият продукт за балансиране на pH is reishi. Е рейша. The most alkaline food on earth is Ganoderma. Най-екологично чистото вещество, хранително вещество на света е Ganoderma. Now at one time we say an apple a day keep the doctor away. Едно време казахме една ябълка на ден и докторът е отстранен. But today, with one apple, can we keep doctors away? Но в днешно време една ябълка дали ще ни спаси от лекаря? You can't. Because the way we eat in our lifestyle. Защото това не може да стане, понеже храната, която едем, вече е друга. Same thing with most of us. If we are taking one RD, one GLK, you may balance the pH. Ако приемем един продукт GL или LG, можем ли да балансираме pH? Can you keep the doctor away? Можем ли да сме сигурни, че няма да се нуждаем от лекар? You can't. Не. So we have to take mega dosage to balance the pH. Трябва да приемаме големи дози, за да успеем да балансираме pH. You have RD and GL powder in Europe. In Bulgaria, В България има прах RZ и RG и GL. So if you take half bottle of the RG powder, Така че ако вземете половина опаковка от праха RG and half bottle of the GL powder, и половина опаковка от праха GL, you mix with 500 ml water, и ако ги смесите с вода, you shake it well, ако ги разклабите, every day you take one dose, всеки ден трябва да приемате една доза, then you can maintain all the 4 pillars of health. и по този начин ще сте гарантирали, че сте изпълнили тези 4 стълба на доброто здраве. That is balance the pH, Балансирано pH, improve the circulation, подобрена кръвна циркулация, enhance the oxygen, подобрено състояние на кислорода в кръвта and maintain good immune system. и добър имунитет. But today, most people, they can't afford the high dose like this. Но в днешно време много хора не могат да си позволят тези високи дози. So I suggest Затова предлагам all of us have to take combination. да направим една комбинация. If you are taking some food very high in animal protein, Ако приемаме храни с високо съдържание на животински белтъчини, then the wife have to pour 20 ml of cordyceps. то тогава трябва да се приеме DXN кордипин, 30 ml Morinzi, 30 мл with a glass of water. с чаша вода. So if you love your family, Значи кордипайн и моринзи. at the dining table, every family should have a glass of cordyceps Morinzi beverage. Всяко семейство трябва на масата на вечеря да има една чаша с смес от кордипайн и моринзи. To make your blood environment healthy. За да поддържаме една здравословна кръвна система. And spirulina is also a good food to balance your pH. Спирулина също е много добра храна, която балансира pH. The next important topic I will touch is circulation. Другата важна тема, на която искам да се спра, е циркулацията на кръвта. When your body is acidic, most of your small blood vessel is clogged. Когато е висока киселеността в тялото, кръвносните клетки се струпват една в друга. You press it. Yes? Sorry. Let my son turn it back, sorry. Some water.
when your circulation is clogged, Когато имаме запушване на кръвоносния съд, this is going to be a problem. това води до проблеми. Your immune cells Имунните клетки cannot go through the clogged circulation. не могат да минат през запушения кръвоносен съд. When you have cancer on the other side of the circulation, Особено когато имаме ракови клетки, които се намират от другата страна на запушването. when the immune cell cannot go through, Имунната клетка не може да мине през това запушване it cannot help you to fight cancer. и не може да ви помогне да се преборите с And това. cancer can multiply like wildfire on the other side. Раковите клетки се разпространяват като огън. So we need to improve the circulation, remove the blockage. Затова трябва да подобрим циркулацията и да отстраним това запушване. The best products to remove the blockage Най-добрите продукти, които могат да постигнат това, is RZ са RG, or Reichlium powder. решилиум прах. The recipe I told you, half bottle of RZ powder and half bottle of GL powder is called Reichlium powder. Това, което ви казах, половина паковка RG и половина паковка GL водят до това, този прах решилиум. So it can clean your circulation. И така се подобрява циркулацията. And the other one is Cordyceps. Другият продукт е Cordyceps. So this range of product is very good for patients with blood vessels problems. Тези продукти са много подходящи за пациенти, които имат проблеми с кръвоносните съдове. Patients with high blood pressure, Високо кръвно, diabetes, диабет and coronary blockage. и запушване на коронарната артерия. And of course, this enhanced immune system is very important. Както казах, много е важно да се подобри имунитета. The range of product that enhance your immune system quickly Серията от продукти, които бързо стимулират имунитета, is GL, са GL, Lyman, лъската грива and spirulina. и спирулина. I give you an example how fast I can enhance the immune system. Нека да ви дам пример колко бързо мога да стимулирам имунитета. And for your information, in Malaysia, За ваша информация, в Малайзия we have a type of virus carried by the mosquito. имаме един вирус, който се разнася от комари. It's called dengue fever. Dengue. Дъни. Казва се треска дъни. When this mosquito will carry this virus to you, Когато ви зарази комара с такъв вирус, and this virus can destroy our blood vessels, този вирус разрушава кръвоносните съдове and we can bleed internally. и се стига до вътрешни кръвоизливи. So patient present with high fever, Пациента получава висока температура, pains in the joint, болки в ставите and they have what they call red spots. и получават червени петна.